Здравейте! Audi S8, много прекрасен и як автомобил и той е двигател V10, който с 5.2, 450 конски сили. И виждаме, направили диагностика, с този двигател работи не както трябва и намерили доста лека причина на работа тези две лямдеси. И да го свалих тях, трябва да го направи какво? Свали се. Пак на колектор. Гапите, доста големи количества на пластмаси, маркучи, кабелчета и доста големи неща. И искам да ви покажа къде се намират тези неща. Виждаме от дясна страна има дупка. И виждаме от лява страна има дупка. И така, можете да заповядате към нас и да видите тези много прекрасни коли, да го обслужите всяка. Ние правим всички неща в това. Можете да го вземете на нас, да го пишете в коментарите, ако харесате ние. И чао!